Мили сестрински брате, днес е 1 май. Ден на труда, който отбелязват много субекти политически в цял свят. Защото видите ли, е денят на работещите, е денят на труда. Този труд, който ни превръща в абсолютни роби на тази гнусна сатанинска система, мили сестрински брате. Но тези, които сме просветлени в така наречените конспиративни теории, искам да кажа на всички глупци и сърци, че който отбелязва един ден на труда, отбелязва ден на робството, и тиранията, тъй като нищо добро не ни се е случило за 40-50 години тежък физически труд. От бедни по-бедни сме, от немощи по-немощи сме, от глупци по-големи глупци сме. Защо? Ами тарикатите се намират на триъгълника на смъртта, мили сестрински брате. Там тези, които са продуктово позиционирани и сценирани от глобалния сатанизъм в Народно събрание, Министерски съвет и президентство. И защо 1 май не е ден на труда? Защото на 1 май, мили сестрински брате, 1776 година създава така наречените баварски илюминати. Тези, които си поставят за цел да създадат условията за нов световен ред чрез Първа световна война, Втора и подготвят почвата за трета, но номерът им няма да мине, защото няма толкова много глупци и сърци, които да се вържат на техните атаки по така наречения фалшив флаг. Мили сестрински братия, белезите на последните времена са изключително много. Да ви показваме как да живеете праведно при спазване на всички божествени и вселенски закони, защото истина ви казвам, мерзостите вече са толкова препълнени чаши с мерзости и престъпления против този, който е създал всичко видимо на планета Земя, че просто нямат брой и нямат чет. Затова, мили сестри, скъпи брати, е нужно обединение на всички трезвомислещи българи, защото нищо добро не ни чака. Традиционно знаете, че всеки четвъртък при нас на живо е нашия брат Огнян Симеонов, който има мисията да лекува много наши брати и сестри с неговите умения, които е придобил назад 20 години на времето, също така в момента унищожава за темата чрез жив мъж и жива жена. Интересни теми, които бурят изключително много мисли и чувства в съзнанието на много българи и казваме, че това е началото на процеса на разпада на тази гнусна сатанинска система, която не е легитимна по нито един закон на божествените и вселенски такива, защото те не са ратифицирани с завета за ратификация, а също така не са и легитимни пред народите, които ушким ги избират, защото извършват чудовищни престъпления спрямо този, който дава властта, а именно народа български. Предавам думата на брат Оги, искам на думата на Даря да й поздрави с добре дошли в нещо предаване и продължаваме напред. Даря, ти си мила. Добър вечер, Венци, на теб, добър вечер на Оги, добър вечер на всички наши брати и сестри, на всички будни българи, които знаят защо не трябва днес да празнуват, които знаят защо не трябва да празнуват другите сатанински празници, които са ни наложени от време оно, които знаят какво значи да търсиш истината и да бъдеш буден човек. И тази вечер знаем, че поредната вечер, в която Оги е при нас и лайфа ще бъде интересен, има много какво да коментираме, така че всички сме в очакване на това, което има да ни съобщи и Оги, и Венци от този изминал вече ден. Революция не с колци и с дърви. Словото, мили сестри, скъпи брате, най-силното оръжие, което Бог не е завещал на всички уния, които сме осъзнати, които се припознаваме като същности и част от този, който не са. И както казвам от Новия Завет, една душа е по-ценна от всичко ценно в материален аспект на този свят. И сега, брат, думата е твоята. Здравейте, скъпи брати и сестри! Знаете, че както всеки четвъртък, така и този четвъртък може да говорим за интересни неща, свързани както с политика, така с здравословен начин на живот, така и как да излезем от тази робска система, която са ни наложили. Днеска е ден на робите, да поздравиме всички роби, които празнуват този ден, защото робската система не е спирала винаги и ще продължи, докато всички не се осъзнаят, че ги третират единствено и само като роби физически лица. Много пъти сме говорили на тая тема, но няма спра да говоря, да натъквам, да
казвам втори, трети, пети път и всеки път, за да може всеки един човек да разбере каква е разликата между тези лица и тези граждани и тези хора по член 6. Знаете, както брат Венци казва, че има нови избори на така наречената компютърна симулация Република България или така наречената холограма на истинската държава Народна Република България. Холограмата Република България е решила да си прави нови частни избори, да си се изберат между частните корпоративни, регистрирани в Търговския регистр на САЩ. Това е частните компании решили да си направят избори. А гражданите, физическите лица и хората по член 6 ще стоят отстрани и ще гледат техните игри театрални. Те са едни театрални постановки, които ни карат да си купуваме билети и да ги гледаме. Ако няма гледаемост, дават ни телевизори, да могат да гледаме тия постановки, обаче все повече и повече хора не желаят зомби-визорите да им преземат съзнанието с истински глупости, които ги показват на хората, такива каквото са, а тези, които са усетени, които са се пробудили, знаят какво да правят, как по какъв начин да го правят и как да казват, винаги словото е едно от най-важните неща. Когато се даде слово на един човек и от срещния човек има също така слово, тогава вече започва да говори един на друг и да видим кой се оказва, както аз влизам. Аз не мога да кажа, че влизам в конфликт Аз влизам в схватка, която те трябва да оборят по един или по друг начин тяхната законност. Аз искам да им покажа тяхната незаконност. И не само, че им я показвам, аз им я разкривам, но те имат една стратегическа, те са обучени. Всички полицаи, когато отиват в МВР, показва им се една лична карта и казват: запомнете я, винаги трябва да се докопвате до този документ, който е един нелегитимен документ, изписан по неправилен начин с големи букви, обърнати с фамилия, име, през име. По този начин да те признаят за физическо лице. На 29-ти, скъпи брати и сестри, имах много малко ангажимент, работа около 5 минути до Централна гара, оставих си колата, отидох, просто връщайки се към колата, сложил съм си така качулката отгоре и от двете ми страни две сянки гледам, нещо ми казаха, ама казвам, на мен ли може да не е, на мен е добре, документи за проверка. Какви пастевия, нямат камери, облечени като полицай. И пак така, игричките пак наново, пак 30 минути разговор от второ районно вече. Вига, трябва да ме познавате вече, скъпи приятели. Не ви знаем, дай личната карта. Видеото ще го видите след ден-два. Най-накрая, скъпи брати и сестри, аз вече не нося лична карта в мене, че ако искат физическото лице, няма никакъв проблем. Ще им дам името на физическото лице, да си го проверят, то си е регистрирано, има си адрес на регистрация на 6 септември ли беше Министерството на вътрешните работи. Да. Там си живее, той винаги, откакто се е родил, има 10 годишна давност на пластмасова лична карта. Няма никакъв проблем, но след 30 минути разговор, те продължават да искат. Аз им показвам кой съм, показвам им картата на Народен съд и контрол. Те си знаят си техното Мирча Кришан краставицата са научили и нищо повече. Обаче, когато след 30-та минута вече този техния шеф от второ се разпореди, викам, обадете се на президента, обадете се на министъра на вътрешните работи, попитайте, защото те имат входирани документи до тях директно. Ние не може да правим това нещо. За какво са ви дадени тия станции, като не може да проверите? Нали искате да проверите? Ето, проверете, аз ви го казвам как. Най-накрая стигна се, професионално се задържаха за първи път. Даже най-накрая им стиснах ръцете, казвам, благодаря за професионализма, който вие успяхте, защото то се вижда, че те нали са на ръба така, на ръба са да кипнат, не, обаче спокойствието, разговорът по спокоен начин така. Така че, скъпи брати и сестри, ще видите това видео утре или други ден, когато излезе, ще разберете как накрая, когато те принуждават, че сега ще отидеш в районното да те установят и като се знае в районното какво те чака там, стаечките без камерите. Знаете, нашия брат Йоан във второ районно го бяха завели точно в такава стаечка. Бой, мъчене, токове, ето ви и какво пак за 7-8 път една невръчена с призовка и какво, връчиха и всичко
кой откъде е. Нали? Не се е стигнал до каквото и да било, както някои избиват комплекси, нали? Иска да се покажат и иска да те принизат в статус гражданин или физическо лице, като наложат за това заплаха по член 143 и принуда. Заплаха е едно, че сега ще те заведат някъде, те са, разбира се, въоръжени, другото е, че те принуждават. Аз казвам, вие ме принуждавате. Не, казва, хубаво, че имаш камера и снимаш, че въобще ние не те принуждаваме. Как? Ти ми казваш, че ще ме водиш са в районото, ще ме арестуваш и там ще да ме установява кой съм. Това не е заплаха, нали така? Добре, щом смятате, че не е заплаха, гледайте, преценете и ще разберете какви членове са те не спазили, какво по Конституция не са спазили и да видим аз дали нещо не съм спазил, дори по техните закони. Така че, скъпи брати и сестри, никога не трябва да се предаваме. Винаги не забравяйте, че има канали, които могат да ви образоват. Знанието е сила и свобода. Правови статус човек. Открито има го пак в TikTok, в Facebook, в YouTube. Има много правови статус човек, много могат да говорят по тази тема. Знаете за двете книги Сламения човек, която вече има и хартиен носител, как унизих всички институции, които обират парите ни. Всички тези неща, колкото по-рано ги научиме, толкова по-добре ще бъде за нас. И затова да разбереме, че ние самите, скъпи брати и сестри, сме роби на една система, която непрекъснато ни кара да плащаме. А всичко, което е дадено на българския народ и на всички хора по света, е безплатно. Как става това нещо, не е никак трудно, защото на всеки съм казал, че ресурсите, които са на нашата планета Земя, са ни дадени безплатно. Да, укриват се от сатанистите тези неща за безплатната енергия, за някои неща, които уж се водят полезни, в същото време ги водят вредни. Значи, вижте, единствено нещо, ако нещо говорят, че е много хубаво и го рекламират, тогава в случая знаете, че това трябва да го проверите, най-вероятно ако е от медии, е вредно за човек. А нещо обаче, което е забранено, аз си направих труда през последните много години назад да проверя всички забранени неща, като субстанции. Защо са толкова забранени? Отговор е толкова лесен. Защото са лечебни и всяко едно нещо, което е лечебно, те се опитват да го забраняват, опитват се да измислят техни корпоративни закони, които да кажат по един или по друг начин, че това така било, вредно било, отровило така. Скоро, вчера, скъпи брати и сестри, нашата приятелка Ели от Щатите и Едуард ми бяха изпратили един имейл, който още не съм прочел, но ми казаха задължително да го отворя, да го прочита, за нещо, което аз самия съм знаел, че помага така нареченото метиленово синьо. Знаете, че много хора говорят. Нашият приятел Едуард е направил едни пълни проучвания. Видял се, че Ротшилд, Ротфелер, много билита, от това можело да промени. Оказа се, че това не е полезно за човека, а нещо правило дори променяло генетично на ДНК ниво. Аз имам го документа, не съм го прочел, но аз много се доверявам на някой, който направи проучване, особено Едуард от Щатите. Той направи ли проучване, знаете, че той е железен. И някои неща има, скъпи брати и сестри, които до момента се знае, че са били по един или по друг начин, но разберете, че за хорния диоксид това никога няма. Това е над 100 години елемент. Винаги е бил за едно и също нещо, за дезинфекция на питейната вода, а ние знаете, че сме над 85% вода. Нашият организъм може да се пречисти в съвършено само с няколко капки хорен диоксид в чашка с вода и правиме същото, което всъщност прави на водата. Правиме дезинфекция, тази дезинфекция изчиства тялото ни, окислява всички патогенни бактерии и човек изключително бързо се оправя, не само човек, животни, кученца, котенца, които знаете, че има и такива заболявания при тях, които се водят фатални за тях, неизбежни, по никакъв начин не може да се оправи. Ами всеки, който се е взел с такъв случай, да почне да го третира по правилен начин, вижда, че има резултат. Днеска пак бях прочел, една статия ми попадна за ДМСО-то.
колко е било разпространено на времето това ДМСО и всичките сатанисти, цялата сатанистка система с техните медии, с техните списания, с техните вестници, как пропагандират това нещо да се случи. Обаче вижте, ерата на сатанизма идва по няколко начина. Виждате, че всичко, което е сатанизъм, в последно време почва да си отива. Много хора и такива, които предвещават бъдещи катаклизми или ще бъдат бъдещи неща, които са добри за човечеството, казват, че човечеството би се освободило от тежкия сатанизъм, когато последното нещо, което падна, е така наречената гумена глава Папа Франциск, който от много дълго време го няма, но той с тази маска дълго време, така наречен известен педофил на всички в целия свят, защото единственото нещо, което вие може да разберете за него, е, че той отдавна го няма, но знаете, че има напреднала технология, знаете, че всичките фигури, които излизат и по медии, или са направени с изкуствени интелекти, с едни програми, или с най-вече така наречените гумени маски. Но за да не си мислите, че говоря глупости, много хора са гледали като две капки вода, знаят как ги преобличат, знаят какво им се слага на тях. Ами абсолютно същото е и при другите. Така че, скъпи брати и сестри, идва ерата на един мир, който скоро ще настъпи. Въпросът е, че да, минаваме през тежък катаклизъм. Всички минаваме през много сериозна цетка, много сериозни проблеми през човечеството с кибератаки. Ток, знаете, че може да останат, вижте, че бяха направили опит да видят как ще реагират хората. Какво става изведнъж, когато, примерно, интернета изчезна? Какво правят с парите, които кеша не са ви в джоба? Защо тези толкова гадни сатанисти искат да направят всичко електронно, за да може в един и същи миг, като направят така, никой няма никакви пари в никаква сметка за това. Всичко, което можете и каквито изпестявания има ефтино сребро, има ефтино, не мога да кажа, че ефтино злато, но златото за последните няколко месеца, година се е дигнало с няколко десетки процента. Всеки, който е успял да вложи паричките си в някакви злато, дали са 5 грама, 10 грама, 20 грамови плочки, те се възвръщат и единственото платежно средство, кое остава? Единствено това. А ако изведнъж тока спре, ако изведнъж интернет изчезне, всичко се занули. Какво правим? Как ще се храним? Какво ще правим? Но ти, ако имаш в джоба си 5 грамова плочка злато, можеш да я размениш за продукт, а иначе като няма, ами аз имам електронни пари, вервай ми. Добре, ама ще ти ги дам, дай ми на версия. Няма такова, дали ще пуснат интернета, дали няма да го пуснат. Искам да се разберат всички точно и ясно казвам. Всеки, който си държи парите в банка, те не са негова собственост. Запомнете го точно и ясно, не са собственост ваша. Защото по всяко време може да ти бъдат запорирани. По всяко време може да ти бъде направена проверка данъчна, НАП и така нататък. Мой приятел се прибира, 3 месеца работи като волк на много хубава длъжност в Швейцария. Прибира се с една хубава сума, там 30 и няколко хиляди лева, който е изкарал, и от негова банкова сметка, негова швейцарка, си ги превежда в негова лична сметка българска. НАП му го запорира. Дай происход на парите. Айде, той човек всеки ден заем. Моля ти се, дай ми днеска 100 лева. Дай ми утре 50 лева. Човека има 30 хиляди лева, обаче НАП. Дай тук. Ми ходих, работих си. Дай трудов договор, дай това да видим, да установим. Дай от швейцарска банка, който човека си има в Швейцария, работил на висока длъжност. Вижте за какво става въпрос, че ние по един и по друг начин не може да имаме достъп до нашите си пари, скъпи брати и сестри. Затова в джоба дръжте всичко. Това за еврото въобще не искаме да го чувам, не искаме да го коментирам, защото всичко това нещо, което, брати и сестри, се опитва тази корпорация Република да прави, да опита корпоративните си клиенти, нали, в случая роби, така наречените егенета и така наречените физически лица, те издърпаха гражданите, които имаха някаква права в така наречената паралелна реалност, наречена Република България, с едни физически лица и ги подложиха на какви ли не репресии. Знаете и мен през последните няколко месеца, през какво ли не ме подложиха, но няма склонността, както нашия брат Венци,
Така, всеки казва, ма той луд, той не му ли омръзна да говори? Как може ли на човек да му омръзна истината да говори, когато вижда, че е заобиколено? Обаче, скъпи брати и сестри, една лъжа, когато искат да я направят явна, те винаги я слагат пред лицето ти. На такова място, че да я видиш, както са направили с герба българския. Заменили са го пред очите на всички. Навсякъде стане Нова година, стане това, където и да влезеш в съда, където и да влезеш в каквито и да е министерства, навсякъде тази паралелна реалност с другия знак, който е нищо общо няма с нашия герб, скъпи брати и сестри. Може ли два различни герба, единия на Народна република България и другия на така наречената частна организирана престъпна групировка Република България, няма нищо общо с член 164. Но вие ако погледнете какво пише в Конституцията, ще видите, че пише златен лъв в щит с червен фон. Единственият герб на Република България по Конституция ето тази вътрешна част. Тези два лъва с тази корона тук, където са го пренили по един и по друг начин, така нищо общо, скъпи брати. И когато това нещо ви го даваме пред очите да го видите и някой казва, ама то чак не е за вярване. Добре, не е за вярване, обаче си е така. Караха ви показаха ви една компютърна анимация, приличайки на мина, с някакви бяха кръстили SARS-CoV-2 и казват, вярвайте, че това нещо. И какво стана 5 години? Успя ли да бъде изолирано? Не. Успяха ли някой да вземе наградата от 2 милиона евро? Не. Така че това все още не е. А когато алармирахме 21 година, че в тези инжекции има така наречените токсични отровни вещества, несъвместими с човешкия живот, ДАНС, скъпи брати и сестри, трябваше да проверят това становище, да видят този сигнал, дали е така или не е така. И какво се оказва 25-та година? Март месец, какво се оказа? Че всичките тези сигнали, които конспиративните теоретици, всъщност ние, всичките, които бяхме будни, българи, и успяхме да входираме до тези частни ОПГ-та нашите сигнали, се оказа, че те са си ги смели под черджето, свили са си ги под опашките, анално зависимите са взели някой лев това да не стане публично и по този начин стотици хиляди българи, скъпи брати и сестри, не са между живите благодарение на тези гнусни индивиди, анално и орално зависими, които все още са на длъжност в корпорация Република България, взимат едни тлъсти суми парички, харчат си ги и не ги интересуват. Това са едни гнусни, гадни еничери, които подкопават диверсия на българския народ, подкопаване на суверенните права на всички българи, които ги имат, превръщайки ги в физически лица, правейки ги роби на системата. И, скъпи брати и сестри, полицая ми казва, ами ти не можеш да влезеш дори да се прегледаш, ако не си дадеш егенето. И аз го питам, добре, ако има катастрофа, ако си в кома, ако не си спомнеш как се казваш, как ще те приемат, ще могат ли да те приемат, ако ти не си дадеш егенето? Ами стои и мълчи. Ами ще мълчи, защото спешната помощ е не да направи, въпреки че мен не ме пуснаха да влезам на скенер на предишната ми травма, която аз имах, от предишния ми арест, където беше в паспортната служба, където мислих, че ми бяха спукали дискова ке, ми казват, не си ли кажеш егенето, ти не можеш да влезеш в това, дори и да си платиш 420 лева. И аз казвам, то 10 цифрен код, какво общо има с моето влизане вътре? Ами ние трябва да те регистрираме. Добре бе, ако искате ме напишете куче, котка, каквото искате, аз искам да видя дали имам проблем и след той ми казва, ми не може без егене да влезеш. И аз казвам, добре, къде е този код дава достъп до влизането ми вътре? Нещо спира да работи ли, тока ли спира, никой не може да те обясни. Господин, такава била системата. И такава система. И когато те принижават по този начин да си роб и те принижават по всякакъв начин да си роб, така е. И с всичко, и с здравето на човека. Когато искаш нещо да потърсиш, което е полезно, те казват, законът ти го забранява. А защо другите европейски страни, примерно, има лекарства, които са извадени от списъка, дали ще са наркотични, дали които помагат по един или по друг начин, защото, скъпи брати и сестри, рекетьорите МВР
намерили си някакви тестове, които са свръхчувствителни на всичко. От всяко едно долнопробно лекарство, което се продава в аптеката, могат да ти покажат анализ на нещо и по този начин рекетьорите действат по един и същи начин. Видят някой от чужбина се пребере с нова кола, обадят се, чакат го. Те са организирана престъпна група. Знаят къде точно преди това, кога ще си пристигне, как да го спрат, как да му направят проверка. Ядохни тук. Още човека не си е регистрирал колата, те вече му е взели, писали му акт 2000, направили го така, вече го подвели под съдебна отговорност, вече се гласат как и рекет да му искат. Това няма как да бъде. Това е една и съща системата навсякъде. С здравеопазването, скъпи брата и сестри, абсолютно същото. Където и да отидеш, каквото и да направиш, точен е на здравната каса. Ти отиваш, не дай си Боже, да си пострадал с 2 травми. Едното ти е примерно извадено рамо, другото ти е черепно-мозъчна травма или нещо свързано с проблем в окото, дали ти е извадено. Знаете ли, скъпи брати и сестри, че в едно и също време, в един и същи ден, те не могат да направят двете манипулации. Едното пробито око ще ти го ще ти го остават да престои 3 дена, докато не вземат пътеките от нещо друго, но не могат в едно и също време да вземат 2 пътеки. Такъв случай беше преди 8 години с брат ми. И идват и пред мене, обсъждат как 3 дена той щял да бъде с отсечен нос, 2 см навътре, за да могат да му направят по-важното операцията на окото. Ами ти стоиш, гледаш и не вярваш на ушите си, не вярваш на очите си и си казваш, добре, какво пречи да направите в един и същи ден? Операцията се прави за 2 часа на окото, след още 1 или 2 часа се прави операцията на носа. Не, господине, не може. Ние не може да си вземем пътеките. Вие разбирате ли за каква малоумщина става въпрос? Те не може ли да си вземат пътеките, ще мъчат човека, аз с изваденото рамо какво? Трябва, ако имах друга травма, ще кажат, по-важна ти беше щупения череп, първо ще го направим него и тази 3 дена ти може да стоиш с извадена ръка или пък с щупен крак или какво. Не дейте така. Това нещо трябва да бъде променено и ще бъде променено още в същия ден, в който качествени хора могат да дадат публичност на това как се управлява нашата мила родина и народа, който е суверенен собственик на тази измислена държава, суверенен собственик, скъпи брати и сестри. Българският народ е собственик на българската земя и никога не е предоставил в частна организирана престъпна групировка, наречена държава, техният суверен по член 1, алинея 2 и 3 и никога не са преотстъпвали властта си. Обаче държавата, която държи гражданите в робство оградените, когато им изкарва фалшивите документи, наречени лични карти, ги принизява и по този начин, по измамен начин, скъпи брати и сестри, успяват да измъкнат на всички суверените права и да ги подложат на тежък геноцид, да ги карат да си плащат, да ги карат, когато ходят на прегледи, на това да си плащат. Не стига, че ти си плащаш здравни осигуровки, скъпи брати и сестри, отделно към това нещо те те карат да плащаш, това не било така. То по-добре да спрат да плащат тия здравни осигуровки. Дали ги плащаш или не, едно и също е. Едно и също. Това значи ли, че не ми наместиха работа на мене, като аз не плащам здравни осигуровки? Не, ти отиваш по спешност, по закон са длъжни да го направят това нещо. Защото когато човек отиде по спешност, те не го питат дали е здравно осигурен или не. Защото има случаи, спешните случаи, скъпи брати и сестри, са за това. А не непрекъснато, само да те гледат в джоба и да те питат, или ако нямаш пари, те си имат други начини. Чрез държавата да извличат тия пари и да правят ненужни операции, да правят какви ли не манипулации, които са ненужни с цел източване на така наречената здравна каса, която откъде са тези пари? От българския народ. Но този български народ не плаща ли ДДС, като си купува, като си пазарува хляба от нас на същ, като си купува сирене, мляко и така нататък. Той си го плаща. Обаче айде сега, данък печалба, данък това. Тези неща са противозаконни и противоконституционни, скъпи брати и сестри. И когато вие ги разберете това нещо, но всеки казва, не знам как точно да стане. Ами ето казваме ми, с книжката Сламения човек, книжката как унизих всички институции, а вече относно здравето съм ви казал,
за любимата наша книга на Андреас Лудвиг Калкер «Забраненото здраве». Тази книга е променила живота и здравето на милиони хора по света, скъпи брати и сестри. Защото тази книга и тези две книги, които са изключително важни и хубави човек да ги има, може да промени изцяло живота си към по-добро, към това да има знания, с които може, чрез Словото, да оборва всички лъжи, които са пред него, защото силата на истината, скъпи брати и сестри, не е нужно да се защитава. Тя е нужно да я пуснеш на свобода и всичко така, както един лъв. Пускаш го на свобода, той знае как да се защитава, скъпи брати и сестри. Така че ние се опитваме да казваме през всичките тези години, кое би било добро за вас, кое не е добро за вас. Защо в този храм, наречен тяло, не трябва да слагаме тези бокуци, тези отрови, които ги продават масово по магазините, пълни с захар, тестените изделия, които се правят с генномодифицирани брашна, с най-различни термофилни дрожди, хлебната мая, която прави плесени. Не може ли да правиме хляб, който да е дори без глутенов, с квас, както едно време са правили, скъпи брати и сестри? Но забележете, има една книга и тази книга показва колко е вреден този токсичен хляб. Защо? Защото хибридната пшеница е отровна. Тя е хибридизирана нарочно, за да се даде на човек и човек да я яде и да получи тежки алергии. Защо? Защото тази книга показва на хората, че всички тестени изделия, скъпи брати и сестри, правят какви ли не възпаления в нашето тяло. Ами тази мая хлебна, какво прави, освен плесен, мухъл и гъбички, които ние почти няма как да се отървем от тях. Защо не се научиме да си правиме хляб ние самите в къщи? Защо не спреме да използваме тефлоновите тигани, които не залепват и толкова ги рекламират, а са супер отровни? Защо да си вземем така наречените гюведжета, така наречените глинени съдове от едно големи хубави гюведжета по 30-40 лева, дето може да го напълним по 4, по 5 литра храна вътре, да си правиме, да си готвиме пресни плодове и зеленчуци, да знаем как да набавиме нужните витамини, витамин D, витамин E, витамин B12 под формата на хидроксокобаламин, изчиствайки тялото си с хлорен диоксид, взимайки знанието си за браненото здраве, книгата ДМСО. Ние за супер кратко време, скъпи брати и сестри, оправяме здравето си, възстановяваме го и отслабваме. Обаче някои хора, които ги виждаме пълни, те не че имат някакви заболявания и така, те са си придобили заболяванията следствие на тяхното ежедневно хранене, защото хората си мислят, че се качва по време на празниците. Никога никой не е качил по време на празниците. Качва се между празниците. От едната дата до другата дата има няколко месеца и когато се свиниме с сладки тестени изделия, с сладкиши, с захарни изделия, с кока-коли, с фанти, с всичко, което съдържа захар, и ние си пълнеме, а това, че един ден ще приядеме, какво ще качиме 100 грама, които на следващия ден ще ги свалиме. Но всеки ден, по-малко, ето ти този месец 3-4 кг, ето ти другия 3-4 кг и ето как ние след 5-6 месеца сме се преобърнали на нещо, което не сме искали да желаем. Много хора имат избор обаче. На всеки качени килограми или всеки месец той има избор. Има път без изход и път с изход. Защо повечето хора избират пътя без изход, не мога да разбера. Просто казват, това е по-силно от мене. Захарта, наркотика, захар е по-силно от него. Ами, щом е по-силно от него, продължи си по пътя без изход. После обаче казват, ама тук висока кръвна захар, ама диабет ми казаха, ама тумор ми казаха, ама това ми казаха. Ами ще ти кажат, бе, скъпи брати и сестри. Ами той има и друг път, който ти имаш да избереш. Ти на дистанционното си за телевизора имаш над 200, 300, 400 канала. Защо трябва да гледаш тези канали, които тебе те карат да не се чувстваш добре, а защо не гледаш тези канали, които те карат да се чувстваш добре? Така е, всеки прави избор в живота си, по един или по друг начин. Повечето правят неинформираност избор. Защо? На база на това, което казва зомби-визора. Защото зомби-визора ни каза, че трябва да си слагаме инжекции, наречено от правителството ваксини, ми дай да си ги слагаме. Зомби-визора ни каза, че трябва да си слагаме маски, ами дай да си ги слагаме.
тези институции, които са Министерство на здравепогазването, казват, че тук се влиза с маски, ама на база на кой закон? Защо ние една шепа хора ходихме без маски, за да им покажем, че те погазват законите на нашата мила родина, измислят си някакви заповеди, правят си някакви неща и виждат дали ще се вържат хората. Повечето хора, за съжаление, се вързват и те викат, опа, номера минава. Дай да опитаме, така и малките деца опитат. Когато хленчат нещо, ревнат за това, ревнат за това, и ако родителя подаде и му даде, и той вече вика, опа, това нещо работи. Я на следващото, пак така, и по този начин, скъпи брати и сестри, по малко си превземаме територия, а те са ни превзели цялата територия. Мислят си, че всичко било на общината, всичко било на държавата, ами като им искаш документ, дайте документа да видим, че тази улица, на която вие ми слагате скобите пред моя дом, където аз живея, където съм отраснал аз, баба ми и дядо, е ваша улицата. Немам, вервай ми, това си е общинско. Добре, дай да видим този документ нотариален акт. Кога българския народ ти го предостави? Не вервай ми. Полицаите ми кажеш, дай да ти видя гражданската. Не вервай ми. Ние една тумба хора си направихме там обща гражданска и това е. Аз не знам кога ще пуснем обществена информация до достъп до това, кога, къде за последните 5 години са отишли тези всичките пари. Къде, защо те нямат прегледи, защо те нямат винетки, защо те нямат... Нищо, просто дерибействат на улиците, крадат, пуснали си им, какво си изкарат за вас и те си действат. Имат си кобури, имат си пищови и си действат както си трябва. По протокол обаче, нали? Стига. Спрете да спрете да се подчиняват, спрете да плащате тези незаконни рекети, които ви сложили някакви камерки, скрили се там, пристигат честички по 200, 300, 500 на ден и хората ходят си плащат, иначе ще ви вземеме. Какво да вземете? Как може една тежка организирана престъпна група да ви правят такива засади, да ви правят и да ви кажат, те всичките са си рекетьори. Всичките искат да кажат, дай тук някой лев и ще пуснем. Добре, защо го правят това нещо? Като има балъци да им дават, така ще бъде. Тогава ще напишем акто и ще вземем книжката и няма... Дай личната. Като карга там, където ти се спря да снимаш какво си някакъв инцидент. Дай лична карта. Казвам, че полицаи са картозависими. Някои са наркомани, други са картозависими. Повечето полицаи са картозависими. Аз така ги кажа. Те си искат личната карта, за да те принизат. Това е репресията още времето на комунизма. Абсолютно. Дай тук, дай репресия, репресираща, стресираща, да можеш да избягаш от това, че те вършат нещо незаконно. Точно така. Но когато ти им подадеш личната карта, автоматично ти влизаш под тяхната юрисдикция. Ако обаче не се признаеш с лична карта, ти си над тях, ти си закона, ти си властта. Обаче те искат от власт да те направят под тях, да те натиснат с кръка, да те арестуват, да ти извадат рамото, да ти щупат кръст ръка или каквото и да било, да ти нанесат някакъв удар, да те удушат или да те убият на място и да кажат, тук ние при Еди. Аз имам обратна тактика. Аз давам лична карта, обаче после майко мила, какво им чува главите, бедна им фантазията. Уроди, изверги, говоря си на моите приятели, не на тях, ме те чуват и после предават. Моята тактика е другата. Само че аз съм братоги си братоги. Аз първо нямам търпението, нямам времето, нямам енергията, която той има. Това е неговата мисия. И затова аз по никакъв начин, ето Оги тук, никога не съм казал, брат, спри, не го прави. Не, напротив, продължавай в същия дух, аз съм за тебе. Само че малко шанс се оказва, че първият път, когато му изразоха колана, просто подценихме ситуацията. Аз му казах и на началника, който той ме е познал. Той ме познал много добре. Казах му да знаеш, викам, извадихте голям шанс, че не дойдох, щях да направя известни с 6 телефона или с 12, ще дойда, не мога да ме спрети. Чупен на прозорец, колана, имаме досъдебно производство, още не приключвам. Колко време трябва да очакваме това досъдебно производство? Какво ги чака прокуратурата, бедна и фантазията? Казваме го точно, коректно и ясно. МВР, съд, прокуратура. Дървета съм ял от трите инстанции. Майка им жална на тези гносотивки. Корумпирани буклуци. Тези, които са лапали кинти за сметка на всеки един от нас. Особено прокурори съди, които трябва да отсъждат правилно съгласно закон и конституция, те злоупотребяват и изкарват най-големите виновници за катастрофалното положение, в което се намира нашата мира родина, майка България. Вчера ще ви споменах.
Министерството на финансите е инициирало 4 милиарда дълг нов чрез компании, хиените, акулите на международните финансови пазари, JP Morgan, компания, която е на илюминатите, който не знае да прочете книгата, кой е JP Morgan, е един илюминат. Тези, които са част от налагането на новия световен ред. Чрез JP Morgan продаваме външен дълг на България. Много бързо го реализирахме при много хубава ликвидност. Мили сестри, скъпи братия, първо, че ни вкарат така наречената дълга спирала. Най-бедните сме, най-немощните сме, с невъзможност да изхранваме нашите семейства. Търпението на всеки един от нас се черпа. Майка им жална на тези паразити. Истина ви казвам. Ето къде е плана, който ще бъде реализиран, отгоре е спуснат, за да се случат нещата. И майко мила, какво ги чака, честно ви казвам, бедна им фантазията. Памперсите ще бъдат изкупени в цяла България. И памперс гащите, защото те са много дебели, огоени пасета, толкова камери са погълнали, че могат да стоят на 4-5 стола. И понеже памперсите няма да могат да им обхванат хубаво устранените сатанински заници, пампергаши като се нахузат, до тук не дойдат, защото те свекали тяхните им решат от тук до луната обратно за всички чудовищни престъпления, които са вършили спрямо български народ. Няма милосърдие и милост за нито една сатанинска и ционистка блудница в България, която ни превърна в роби, която по един много строг секретен план, утре ще говорим, не в събота ще говорим с брат Айдън, ще ви кажа каква строго секретна програма има за принуждаване икономически да напуснеш територия, която оцелява. Защото и до този момент никой не дава никакво адекватно обяснение коя е причината за срива на електропреносната мрежа в няколко държави, съпоставими с почти цяла половина Европа като територия. Испания, част от Франция и Белгия. Това е един лъч. Това означава, че може би няма да се окаже много права Кимбърли Гоген, че примерно се иска да направят нещо, да включат някаква машина, бара 104. Наистина отива към електромагнитен импулс горе, с лъч към строго определена територия, за да направим това, което направихме. Не казвам, че не може да не е социален експеримент, но те нямат такъв. Те нямат такъв. Нямат интересно такъв социален експеримент. Защо? Защото работи против тяхното дигитално робство. Това, което се случи, работи против дигиталното евро и криптовалутата и всичко това, което е свързано с интернет и ток. Те нямат интерес да го направят. Това е интервенция извън техният контрол, мили сестри и скъпи брати. Защо? Идва Нибиро. Това е самата истина. И забележете само, от един военен конфликт ще скачаме като скакалци на друг. Само се говори за война, превъоръжаване, стига с тези измислени врагове, стига с тези атаки под фалшив флаг. Хайде, спреди се малко. Сега не сме нито пакистанци, нито индийци, нито Бангладеш, нито остров Тамбакту, туземци. Или пак уния там критици, палестинци. Ние сме българите, децата на Бог. Знаем истината за обективния свят, който живеем, а не лъжата, измамата и манипулацията, и ще се борим за нашата свобода. Сега вече 7 пъти, брат. 7 пъти спраха тиктока. За нашата свобода до последен дъх, мили сестри, брати. Защо? Защото единствено само свободният човек може да бъде творец на своите мисли и чувства и да ги превърне тези мисли и чувства в дела. Всичко друго е ала баланица, спукана паница. Ние живем да те лажем. Между другото, брат Оги е магнит за троловите политическите в тикток. Днес направихме рекорд. 7 пъти блокираха двата тиктока. Не мога да разбера с какво са толкова опасни за тикток. Днеска нямате ли почивате, дяде? Нали, ден на труда там, върнете почивайте малко. Кешарката заплащаме. Колкото пъти блокират тиктока, толкова пъти спирам и пускам наново. 7 пъти даже питат тук един на наши брат, защо така прекъсват на 15 минути прекъсва? Как няма да прекъсва като 4 пъти той е десният тикток и 3 пъти левия. 7 пъти. За първи път днеска правим рекорд. Да, днеска. Перфектни сме днеска. Това означава, че тикток направо реже като огнен и пражаш меч. Да се научат гнуснярите. Милост няма да има за нито една масонска и ционистка будница. Румен Радев, Бойко Методи Борисов, Делян Пеевски, Кирил Петков, Асен Василев, Даниел Рър и всички уния, които 36 години ни клаха, грабиха и крадяха като обезумели. Милост да не чака никой. Тези, които ги няма там, Желевци, Мелевци,
Всичко ще бъде изобретено и следното посмъртно да се научат. Скъпи брати и сестри, колкото и да говориме, ние повтаряме много неща, но правиме много грешки в живота си и хубаво да ги преправим, да ги поправим. Едни от основните грешки са с нашето здраве, което много пъти сме казвали как може да бъде поправено, по какъв начин лесен може да бъде излекуван даден човек. Днеска при мен дойде човек, българин, който се опитва да лекува жена си, но до момента, скъпи брати и сестри, е продал един апартамент и е изхарчил 300 000 лева. Ще повторя. Не за рушвети. 300 000 лева е дал в Турция за различни манипулации, химиотерапия, лъчетерапия. Искам да попитам, каква е разликата къде ще си налееш една отрова? Каква е разликата да те ухапе змия в Перу, в Бангладеш, в България, в Австралия, в Кения? То е едно и също. Отровата си е отрова. Как може да подложим тялото си на отрова и остави другото? След такава дадена сума, скъпи брати и сестри, човека вместо да се оправи, той се влошава. И накрая български лекар ти казва това как може лекар, който се е клел в тази сатанистка техна клетва, да каже на човека в очите, който е зле, ти не може да се оправиш, ти ще умреш. Добре как защо не го каже по финен начин на роднините, защо не го каже, как може на човек, казвайки му в очите на човек, ти му даваш нещо, както на компютъра, вкарваш един троянски кон, който по един или по друг начин ще срие цялата система на компютъра, защото това е мощен вирус. Чрез словото да кажеш, ние трябва да имаме антивирусна програма, която автоматично да спреме тези думи, които ни ги е казал той, да ги зароди в главата ни като посадено семе и то да проникне. Защото колкото и зле един човек да е, ако опита всичко съвършено по начин, по който трябва, ако изгледа филма, примерно "Ракът е лечим сега", ако прочете книгата, която на Тай Болинджер, "Ракът да оцелееш извън матрицата", книга, която отдавна залечиха 2013 година, преди повече от 12 години, и я има, и я прочете. Някои забранени лекарства, които са закон, ги забраняват, за да не стигнат хората до този достъп. Книгите на Рик Симпсън, който показва по какъв начин хората могат да се лекуват без да ползват химия и лъчетерапия. И кажете ми, скъпи брати и сестри, човек, който може за няколко 100 лева, 200 или 300 да се излекува, да даде 300 000 лева и да не може да му кажат, че няма шанс за живота му. Добре, това ли е българската медицина? Защо тази българска медицина не признае на хората преди да ги подложат на химио, на лъчетерапия, че има само 2% успеваемост? И аз питам днеска човека, добре, ако доктора ви беше казал, подложете се на химиотерапия, обаче шанса да оцелее този човек е само 2%. Другите 98% е шанс да не оцелее. Ами някой въобще би ли се подложил на такова лечение? Не. А защо масово се изписва? Знаете ли защо? Защото едно нещо, което е наречено химиотерапия или лъчетерапия, прибират от един пациент, клиент или както те си го наричат, сумата между 80 и 120 хиляди лева, но аз съм виждал фактура на човек, който си отиде, който общата му сума за лечението за по-малко от година наборяваше 500 хиляди лева за един човек, който умира. Може ли да се даде? Вие знаете ли, че с сумата от 500 хиляди лева близо 7-800 хиляди българи могат да се излекуват от най-тежката форма на рак? И това колко ще облегчи здравната ни система, ако се прави по правилния начин, ако хората имат достъп до правилните знания, до които аз имам и няма да спра да ги говоря.
За всяка една болест, скъпи брати и сестри, има филм, има лекция, има книги. Най-често заболяване в България е диабет. А диабета какво е? Освен едно повишаване на кръвната захар. Това е равносилно с едно доктора да ви каже: имате диагноза, не мийте ръце. Добре, да не мийте ръце, за цял живот ли ще ми остана? Той ти казва да, а той не ти казва не. Има начин как да ти отпадне диагнозата, но ще ти каже на ушето: измий си ръцете с сапун и вече диагнозата изчезва. Да, аз, скъпи брати и сестри, съм научил, че мога да послушна на хората как думата диабет те да я превърнат в думата здраве, като спрат да използват тези гадни храни, които ги ядат, да почнат да използват качествени храни по начин, да изгледат филма "Лечение на диабет за 30 дни". Точно, ясно и коректно. В интернет пишете "Лечение на диабет за 30 дни", ще ви излезе видео час и 30 минути. Изгледайте го с субтитри на български език и вижте, че това, което говоря, аз не си го измислям. Както и филма "Раката лечим сега", правено от 31 професори по онкология. Защо, скъпи брати и сестри, тези знания не са дадени на хората? Защо един от най-забранените филми за намиране в интернет е "Квантов скок"? Такъв филм, който и да си направи опит да го изгледа, даже трябва да бъде обявена награда, който намери този филм по начина, по който да го търси чрез интернет, чрез филма "Квантов скок", такъв филм не може да бъде намерен. Обаче, когато влезете в сайта "Биоколечение" или изпишете в интернет "Забраненото здраве", след него на латински "Биоколечение", повтарям, "Забраненото здраве", "Биоколечение" на английски, като чето е CH, ще ви излезе статия, която пише "Забраненото здраве", Андреас Калкер, изцяло изписано с главни букви. И когато отворите тази кратка статия с 5 изречения, ще видите, че има прикачени 2 линка. Един е от аудиолекцията на този уникален учен Андреас Лудвиг Калкер, който направи достъпен книгата "Забраненото здраве" на български език. Успя на целия свят и в Боливия да изкарат закон за лечение с хлорен диоксид на всички болни по времето на пандемията. И какво се оказа, че всички болни от всички болници излязоха и лекарите останаха сами да си играят на карти, защото няма кой да посещава техните болници. Защото това стана толкова известно, че дори го приеха за закон. Какво пречи това да се разпространи в целия свят? И всички болници да са празни. Какво по-хубаво от там? В Китай ли беше? Им дават заплатите, колкото по-малко пациенти идват при тях, толкова по-високи заплати. Те се молят да не стане някаква бум на заразяване от каквото и да било и да имат те много хора пред кабинета си. Защото те си тръгват, скъпи брати и сестри, без пари почти. Защото техните заплати се дигат, когато имат по-малко пациенти. И който лекар има 1-2 или никакви пациенти, той взима най-високата заплата, защото той се грижи за тяхното здраве. Елате, влезте в нашите болници и вижте за какво става въпрос. Жална гледка, скъпи брати и сестри. Влезте в спешните случаи. Вижте какво се случва. Ако няма лична карта, ги остават някой да си умре на пейката, защото не знаел да си каже генето, защото е катастрофирал и не си спомня или нещо е станало. Това до кога ще го траем, скъпи брати и сестри? Тези неща до кога ще ги търпиме? Да се подиграват с нашия живот, с здравето на българския народ. И те се мислят, че са нещо над тях, над нас, а ние сме ги наели те да служат единствено и само на нас. За 8-ми път TikTok пак ударен. И защо го правят? Защо? Какво показваме, какво казваме? Нещо по-различно? Ръкомахам по странен начин ли? Говоря по странен начин ли? Рекордите на Гинес. Няма такива. Когато сме на лайв, скъпи брати и сестри, удрят непрекъснато. 8 пъти за 1 час. Венци, от мен е това за тази вечер, което успях да кажа. Малко неща съм казал, но качествени. Дай нещо и ако има въпроси... Министър, скъпи братия, давам свободно думата на Оги да говори, тъй като 1 час, знаете неговото време. Време, в което ви понася информация, дава ви сила, енергия и кораж. Ръката все още не е зараснала.
но да се надяваме, че ще дойде времето, когато ще вкараме в съдебната зала всички тези анално и орално зависими полицейски служители, не само мъже, а и жени. Защото ни писна да ни репресират ни абсолютно психично болни индивиди, които си мислят, че аз съм длъжностно лице, ти си длъжен. Абе, какво длъжностно лице си? Хабер нямаш ти от закона, от Конституция на Република България, член 1 или не, 2, където е записано, че цялата държавна власт произлиза от народа български. Трябва да ме репресираш и да ме задържаш за 24 часа. Психично болни, психопати. Но ще ви кажа, това е менталитета от комунизма. Защото на времето при комунизма някой ти репрекира, ох, майко мила, веднага станеш на салата. Сега единствено начин, по който мога да станеш на салата, това е репресия, дай лична карта, не изпълняваш разпореждане на длъжностно лице, ще задържа, ще докара приемното пране. Какво ще постигнеш? Напротив, само негативна енергия към служителите от МВР, защото са психично болни улични песове, повечето от тях. Не искам да ставам знател за всички, но много са малко учителите, истини сте ми казват. Малко са. Дари, последни думи, Мила, виждам, че час и 10 си на живота си. Както всяка една вечер, аз искам да пожелая на всички, които ни гледат, да бъдем живи и здрави, да имаме една спокойна вечер. Хубаво е това, че все още в TikTok, когато изключат живото ни предаване, може да бъде включено. Това е един ангажимент на всеки, който гледа през TikTok, когато види, че шалтера е пуснат, отново да се включи живото предаване. Все още е така. Това е добре за нас самите. Ние ще реагираме според ситуацията, установката, в която ни поставят. Нека да имаме една спокойна вечер. До утре на всички. Ти си Венци. Лека вечер, дара на теб и на цялото семейство, благословение на теб и цялото семейство. За поредна вечер искам да ви пожелая благословение на всеки един от вас. За поредна вечер искам да ви пожелая да бъдете живи.